Дългогодишна безотговорност на всички институции, това е причината за трагедията във Варна, смята кмета на Каварна Цонко Цонев. В неговата община дъжда е бил два пъти повече, 125 литра на квадратен метър в продължение на 18 часа и ураганен вятър. Жертви няма, щетите са минимални. Хубаво е да се правят нещата предварително. При нас сме си направили канализация, водопроводи, почистени реки, корита, затова и нямахме проблеми. И трябва тия неща да се правят преди случаите, особено когато има такива тежки предупреждения, че има аномалии. И то бяха дни преди това предупрежденията. Просто трябва да се действа вече превантивно и общините, и централната власт, и всички служби, защото иначе тая смърт на хората ще остане просто като една гавра с паметта им, ако това, което се случи, наистина не последват действия. Държава в насипно състояние видя при бедствието във Варна, Добрич и Велико Търново архитект Веселин Беров. Сред превантивните мерки той стъкна и една сякаш малко позната в България. Ако аз съм застраховател и знам, че тук имам 20 къщи, на които ще платя обезщетение много пари, защото това, което плаща държавата, е прашинкато нищо. Да, да. Всичко ще дойде на гърба на тези нещастници. Ако аз знам, аз ще направя една преценка дали отгоре няма някакви предпоставки, които да предизвикат катаклизъм, и ще изискам съответния институт да свърши работата. Mm-hmm. Общината да вземе да почисти тия сметища, или пък да държи отговорни хората, които стоят. Застраховател е една фигура, която ние не сме свикнали да виждаме, защото и тя е като всичкото ни в България. Хората не останаха с убеждението, че ще бъдат обгрижени, е мнението на Стефка Баджиева, директор на Българския червен кръст в Стара Загора. А всички ние трябва да знаем, че в първите секунди и минути на едно бедствие, независимо какво е то, ние сме сами. До нас няма как да има спасителни екипи. Така е. Тоест, ние трябва да знаем какво да направим, за да се задвижи системата. Каква да бъде подготовката при бедствие, информация има в сайта на Пожарната и на Червения кръст. Основното нещо е да опитаме да запазим самообладание, което е много тежко и много трудно да се постигне. Оттам нататък, сега, днес, ние трябва да имаме един наш план на нашата фамилия. Знаем кой къде е през деня. Къде се събираме в случай на голямо бедствие, ако не можем да се съберем в дома. Да знаем маршрутите си, къде вървят децата, как да ги пресрещнем, къде да ги търсим. Какво да сме подготвили, за да можем, ако имаме достъп, да го грабнем бързо и да излезем, ако трябва да ни евакуират. Елементарни неща, които са много важни, за да можем да оцелеем. Да бъдем внимателни към природата и да се замислим една идея повече как използваме ресурсите и в ежедневието, каза писателя Никола Райков. Примерно да отидем и да купим пластмасова играчка на детето, което ще бъде изчупена след два дни. Не се замислим какви ресурси са изчерпани, как изчерпването на тези ресурси влияе върху климатичните промени на Земята. Нали, издавам конкретни примери. Те примерите са много, нали, с това, което се храни и така нататък, не е само. Да, начинът, по който ползваме електричеството, водата. Да, точно така. Всичко това. Нали, не се замислим тези ежедневни неща, които ги правим. После реагираме някакси с едно. Няма връзка между двете неща. Те са пряко свързани. Да. Начинът, по който живеем, и начинът, по който планетата реагира на този живот. В офиса на Българския червен кръст на Руски 54 до 27 юни можете да дарите памперси, дезинфекциращи препарати, гумени бутуши, ръкавици и пособия за почистване. Те ще заминат при пострадалите в Добрич.